Доброто с посветел назов 8 сутринта. Националният оперативен щаб се очаква да представи решението за това, кои от мерките срещу разпространението на коронавируса в страната ще бъдат разхлабени. Здравният министър Костадин Ангелов потвърди позицията си, че ако няма покачване на заболеваемостта от 18 февруари, ще отворят ресторанти и молове. Ако тенденцията се запази, две седмици след това ще могат да отворят и нощните заведения. Ресторантьорите от своя страна се заканиха, че независимо от решението ще отворят на 1 февруари. Здравният министър вече заяви, че те са извън трите основни приоритета на правителството – здравеопазване, образование и спорт. Трябва да бъде решено и при какви условия ще заработят фитнес-залите. Те, според министър-председателя Бойко Борисов, също трябва да бъдат отворени. От асоциацията настоява това да стане максимално бързо. Фитнесите, според мен, върват заедно с учениците и спорт. И трябва и тях да прецените, но според мен е редно да ги освободим. 482 са новите случаи на COVID-19 у нас при направени 8057 проби. Това означава, че 6% от тестовете са положителни. Излекуваните са 4600, а битката с болестта са загубили 37 души. В болница са 3220. Броят на вакцинираните българи вече е 24127. За последното денонощие те са 1901 души. А в Съединените американски щати дългият ден на встъпване в длъжност на новия американски президент завърши. Кулминацията беше небесното шоу с фойерверки, което президентската двойка наблюдава от Белия дом. Още в първите си часове, като президент Джо Байден подписа 15 указа, с които направи стъпки към радикални промени във външната и вътрешната политика на Съединените щати, новият американски президент подписа връщането на страната в Парижкото споразумение за климата, в Световната здравна организация и отмени забраната за влизане в Съединените щати на граждани от някои страни. Байден сложи подписа и върху документ, който спира строителството на стената по границата с Мексико и отмени разрешението за строителство на петролопровода Keystone XL. Американският президент подписа и указ за задължително носене на маски във федералните институции за 100 дни. Състоянието, в което се намира нацията, няма време за губене. Веднага трябва да се захващаме за работа. През следващите дни ще подпиша още укази. С указите, които подписвам днес, ще сменя посоката на COVID-кризата. Ще се борим с климатичните промени по начин, който не сме правили досега. Ще подобрим расовата справедливост и ще възстановим нашата икономика. Някои от нещата, които ще извършим, ще са смели и жизнено важни и няма по-подходящо време от днес да се захванем с тях. Българският гражданин, който е загинал при мощния взрив в жилищна сграда в центъра на Мадрид, минавал случайно оттам, съобщава БНР. Той е на 47 години. Посолството ни в испанската столица е информирано за смъртта на нашия сънародник устно по два различни канала от местната полиция. Загинали са трима души, съобщава се за 11 ранени. Взривът се дължи на изтичане на газ, по информация на кмета на испанската столица. В сградата са обучавани свещеници и е раздавана храна на бездомници. Пожарникари потушиха огъня, а спасителните екипи евакуираха обитателите на старчески дом, който е в съседство. Търсят се още затрупани хора. Кооперацията ще бъде съборена. Още информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.